Русия ще посрещне участниците в Държавното първенство по ушу на Националната федерация и Движение за хармонично развитие България. В състезанието ще се включат всички лицензирани клубове в страната, както и бойци от Румъния, Сърбия и Македония. Всички са добре дошли, всички, които харесват бойните изкуства, въобще източната култура като цяло, нека да заповядат. Ще има много атрактивни демонстрации, състезателните дисциплини също са много. Ще се показват форми с оръжия, форми без оръжия, ще има свободни боеве, които са по китайски правилник, така наречения китайски кикбокс, който се нарича санда. За първи път в България ще има организирано състезание по бутащи ръце. Това е една много интересна дисциплина от тайджи. Първенството ще се състои в зала Дуна в неделя. Началният час е 9, входът е свободен.